Уважаеми зрители, сега ще гледаме първото интервю на Октаян Мехмедов, след като беше пуснат от ареста. Сигурно си спомняте, докато беше в ареста, той се довери на мен, ходехме там, говорихме се, като излезе на свобода, обаче мен ме отряза мира и предпочете теб и аз на негово място. Сигурно и аз щях така да постъпя. Надявам се, като гледаме интервюто, след интервюто аз ще те попитам всъщност каква е причината за това негово предпочитание. Но кажи ми как се стигна от това интервю първо. Написах на брат му, че искам да взема интервю от Октай. Той първо ми каза, че брат му не иска да дава интервюта. След това брат му ми се обади и каза, че вече си е променил мнението. И всъщност така много бързо се разбрахме. Беше в тях в Бургас? В тях в Бургас, да, където той е с мярка домашен арест. Ако искаш да видим и после ще поговорим повече. Вълнуващо било, разбрах. За кого? Ще уточним после. Когато през януари миналата година едно дуло, насочено към слепоочието на Доган, обиколи света, човека с пистолета се превърна в герой. Пистолетът беше газов и дори не гръмна, но тази изява на сцената на НДК остана завинаги в историята като атентат срещу един от най-влиятелните български политици на прехода. Хиляди показаха, че се радват на това нападение. Други го заклеймиха като тероризъм, а закона обвини извършителя в опит за убийство. Покушението изпробва обществените нагласи и даде да се разбере, че когато турчин напада турчин, това е повод за национална гордост за българите. Октаян Мехмедов остана в историята като момчето, което накара Доган да падне. Не да умре, а да запомни, че е бил унижен. Октай турчина показа на Доган, че е достижим. Сам ли е действал или по поръчка е въпрос, който няма отговори до днес. А днес обвинението в опит за убийство вече е в историята. Има присъда от 3 години и половина за дръзкото нападение, което ще бъде обжалвана. А Октай отново си е вкъщи. По-търсен от всякога. Той реши, че иска да даде първото си интервю извън затвора на нас. Колко време си вкъщи? 3 седмици. Как се чувстваш? Добре се чувствам. Какво правиш по цял ден у вас? Чета книги и се опитвам да се подготвя за изпити. Кои изпити имаш да вземеш? По стоманобетонни конструкции, обиск, технология на строителството, 2 част. Ще успееш ли? Самата мисъл, че имам възможност тук да се подготвям вкъщи е знак за успех. Не ти липсва затвора? Не. Старото клише, попадна в затвора и стана човек. Ти какви хора срещна там? Има ли някой ценен? Затвора е място, където човек може да опознае до някаква степен и себе си. Аз гледах на затвора и като на казарма. В каквато не си бил? В каквато не съм бил, от психологическа гледна точка и за дисциплината най-вече. Там проверките са ежедневни по няколко пъти и вече в различни ситуации човек опознава себе си, да кажем така. Имаше ли конфликтни ситуации там? Имало е конфликтни ситуации, но това е съвсем нормално за затвора. А за приятелства, за тези неща не бих казал, въпреки че аз бях и в най-хубавия отряд. Кой? 11-ти отряд. Там са всички звезди. Да, звезди... Там ли са наглите? Там бяха. Не са само те там, има и други хора. Ти с колко души беше в Килия? Различно. Бил съм и с много, били сме и 10 човека в Килия, която е предназначена за 4 човека. Там какво ти липсваше най-много? Лично пространство, хигиена, близки, приятели, какво? Много неща ми липсваха, но винаги съм следял събитията в страната, защото това е което ме вълнува. Много исках всичко да приключи още когато остана. Имайте напред, че те 1 година ги бавиха нещата. 1 година. Очакванията ми бяха много по-скоро да приключат. Аз исках всичко да приключи колкото се може по-бързо, да кажа това, което искам да кажа и вече да се прибера от дома. А тази снимка е точно пред парламента, то се виждате. И кога е тази снимка? Кога си? Тази снимка беше в септември месец. В септември, преди януари? Да, точно. Преди случката септември. Да.
По какъв повод? Повод, че ми предстои да кажем политическа кариера в бъдеще, евентуално. Но това вече... Тоест ти си знал още септември? Да, знал съм евентуално какво следва да се случва. Ти гледам ли си запис? Записа от случката, да. Случката, да. Точно в момента, в който казва за гражданския контрол нещо говори, и се появил тая гражданина и му насочи пистолет в главата и му показа, че не е толкова недостижим и в крайна сметка не мога да разбера защо е тази охрана при него. В смисъл, държавата продължава да дава от парите на народа за неговата безопасност. От какво го пазят? Кажи ми, т.е. ти как мислиш, от какво го пазят? Аз мисля, че ако го пазаха като хората, трябваше да си жив. Но те от какво го пазят в момента? А ти очакваш ли да не те застрелят? Не, допусках, че може да се случи. Допусках го това нещо. Ти като гледа записа, виждам, че така се кефиш най-жаргонно казано, как се появява Октай. Вкъщи съм си, да, и тук видях с близките си, как да кажа, вече ми е по-уютно, по-комфортно. Но друго искам да те върна. Момента, в който започват теб да те унижават. Стига! Като мъж, как възприемаш тая гледка? Какво да кажа? Не са доблестни мъже тези хора. И такива хора управляват България. И те взимат важни решения, гласуват закони и цялото общество, всичко се ръководи по техните закони. И гледаш да се съхраниш, защото това, което те първа предстои, е много по-важно. А именно? Това е загадка. Това мое политическо развитие е дълъг процес, но в крайна сметка народът е този, който трябва да каже, да посочи, че... Как очакваш да те посочат хората? Евентуално на някакви избори, да кажем. Ти трябва да се явиш? Да, трябва да се явя. Ще се явиш? Но на този етап не съм решил окончателно. Самостоятелно ли? Искам да бъда депутат или длъжностно лице, което се занимава с държавни въпроси. Министър-председател, примерно, длъжностно лице. Как ти се случва? Всичко е възможно, но мисля, че има по-хубави места. Не по-хубави места. Има хора с по-големи качества, които заслужават да вземат този пост. Но всяко едно место, в което човек може да бъде полезен за интересите на народа, аз съм готов да поема такава отговорност. С партия или самостоятелно? Имаш ли предпочитание към партия? Първо да видим как е най-разумно да се постъпи. Ти си споделял, че по някакъв начин симпатизираш на Корман Исмаилов предимно. Да, симпатизирам. Повече отколкото на Касим Дал. И симпатизирам. Те са част от реформаторския блок. Симпатизирам на техните действия, най-вече това, че проявиха доблест и така се противопоставиха и те точно на ръководството на ДПС. Според една от версиите си по поръчка на Касим Дал отишъл там. Не, той нямат интерес тези хора така да се случват нещата. И те нямат общо с това. Това си е моя индивидуална инициатива. А ти вярваш ли в теория на конспирацията? Възможно е да съществува. Защото една от версиите... Но когато човек следва, т.е. истината, човек я усеща. Усеща просто. Една от версиите за покушението срещу Доган е всъщност, че
ДПС са имали най-голям интерес, определени кръгове в ДПС, това да се случи с Доган, за да стане необратимо неговото отказване от лидерския пост. И че всъщност поръчката, ако има такава, идва от средите на ДПС. Съвсем нормално е от тяхна страна така да твърдят, защото ако... Те не твърдят така. Ако други... Аз си следя и протестите, за всеки казват този платен, което, как да кажем, дори някой човек да се появи такъв с чисти мотиви, да, в действията си, те ще го очернят по някакъв начин. Ти с чисти мотиви ли си? Или имаш поръчители над себе си? Господари? Господари. Да, ето Левски ме е господар на мен. Ето, снимайте портрета. Той почина. Живи? Не, неговите дела все още са живи, в крайна сметка. Той физически може да не е сред нас, но делата му, те са сред нас. Айде да не ги наричаме свои господари. Не, определено човек. Определено вече, то е ясно, че човек, ако иска да промени по някакъв начин нещата, то е свързано с политика. Това е системата, в крайна сметка. Тази система няма по-добра система от тази, поне не е измислено до сега. И ти в кого припознаваш свои съмишленици? Припознавам, аз съм казал вече, припознавам. Със всеки съм готов да се обединим, защото така се получава в крайна сметка, чрез обединение. С всеки? С всеки, който споделя тези убеждения. Особено сега в моят дневен ред стои оставката на правителството. Дори България без цензура иска оставка на правителството, ГЕРБ иска оставка на правителството, реформаторския блок, ясно. С всеки от тях ли би се свързал? Не бих със всеки. С кого не би? Не желая да ги споменавам по имена, с кого не бих. Търсиха ли те вече? Политици? Имал съм предложения, но съм отказал, да кажем, защото не ги споделям. Тоест убежденията не споделям. А защо хората на теб трябва да ти вярват, че ти няма да си като някакъв по-млад вариант на тях? За тези, които искаш да отстраниш? Поредният лъжец, чаровник. Що да не си? Това са глупости сега. Предположение, че човек е готов да умре в това, в което вярва, то няма как да е това като тези хора. Това, че си готов да умреш, още тук е противопоставяне. В смисъл, те са, как да кажем, тяхната матрица на тяхното политическо ръководене на действията е съвсем различна от тази на моята, да кажем, или на хората, които споделят. Но ти пак не я казваш твоите. Те първа сега много е рано. Не се знае въобще дали ще стана политик. Ти в техните очи си никой. Да, човек, който едва ли не да има омраза към тях. Едва ли не... Аз не изпитвам омраза към тези хора, просто те не постъпват правилно. Въпросът е защо смяташ, че ти постъпваш правилно? Защото вярвам в правотата си. Така разбирам аз справедливостта, да кажем. Като насочиш дуло срещу някого и... Това е начин, въпрос на стил. На този етап това беше необходимо да се случи. Как гледаш точно на тази версия, че ти си добре подбран, човек от контингента, имаш криминално минало? Въобще е това... Подбран си като подходящия образ, защото имаш турско име. Рус си със сини очи и си изключително подходящ да извършиш това активно мероприятие. Това е версия. Да. Съществуват такива неща, се случват в живота. Да. Това е една от версиите, която няма нищо общо с истината. Като приемем, че така или иначе Доган е щял да се оттегли, какво всъщност промени твоята постъпка? Защото и без тебе той щеше да се оттегли. Аз тогава, между другото, не бях сигурен, че той ще се оттегли. И за да е по-сигурно? Не бях сигурен, но в точния момент, в точното място... Би ли убил? Не. Ти какво искаше да постигнеш? Да унижиш Доган? Това ли беше? Те са много неща. Не е само едно. Защо искаше да го унижиш?
Това е най-малкото, което мога да направя. Готов ли си на крайност? И после да кажа, че съм бил платен. Нали? Че съм еди си човек, не еди си кой. Наверно, сигурно, на времето Левски и всички тези. Нали, Левски е бил демократ, докато Ботев е бил с комунистически идеи. Наверно, те са се сблъсквали с същите проблеми. Не говорим. За крайността. На този етап е важно образованието. По-скоро важно е какво аз мога да предложа. А ти какво предлагаш? Предлагам да бъда полезен максимално за действията, чрез действията си за бъдещето развитие на страната. Ти силно религиозен ли си? Силно религиозен. Всеки вярва в нещо. За теб религията какво е? До каква степен си вярващ в... Тази тема не желая да я подхващам относно религията. Това е част от теб. Ти искаш да бъдеш лидер. Това е част от прозрачността. Религиозните убеждения са с силата на политическите. Аз не съм чул друг политик т.е. журналист да задава на политик за религиозните му убеждения. Сигурно се е случвало. В случая за мен е важно. Аз, например, виждам броеница до теб. Вероятно това е място, на което прекарваш време. Може това да е просто сувенир. Да, това ми е лично място, да. Определено мога да кажа, че аз ще остана верен на делото на справедливостта, така както аз го разбирам според своите убеждения. И според моите вярвания, но от тях ще ги запазя лично за себе си. Мисля, че чрез едно от действията ми стана ясно за моя стил. В обслужването на граждан. За моя начин. Твой начин е агресивен. Не е точно агресивен спрямо този политик, защото вижте, тези мирни протести, те доказаха едно, че срещу тези хора е много трудно да се бориш с плакати в ръцете и с знамена само. Ти искаш да бъдеш лидер. Виждаш себе си като политически лидер. Обаче... Не, ти ме виждаш така явно. Ти каза, че искаш да се занимаваш с политика. Депутат е едно, лидер е друго. Извинявай, ако съм те обидил. Но така или иначе се виждаш като част от политическия ни свят. И въпреки това не ми казваш какви са твоите убеждения. Нито политически, нито религиозни. Как хората да разберат дали биха били на твоя страна или не? Защото това не са лични неща, когато човек иска да бъде публичен. Разбирам, аз съм полагал усилия до голяма степен да се запознае с проблемите на хората и не само тези в града като цяло. Сега за членовете на ДПС и техните симпатизанти би било добре да гледат като на мен, като на техен приятел. И не ми каза за религията. Вярваш ли си? Молиш ли се всеки ден? Да. Молиш се по няколко пъти на ден. Но вярвам в доброто, да кажем така. А в исляма вярваш ли? Вярвам в доброто. Ама това ти им, че ли се молиш или това ти е така само? Както и да е. Защо тази тема я избягваш? Важното беше тези неща, които казах сега. Другите неща са подробности, които Не са подробности, важни са в личното пространство. Мира, вие май се харесахте, като така усещам нещо. Харесахте се с Октавия? Всякакъв. Това е един разговор с събеседник. Аз в случая нямам никаква емоция. Различно от тази, която обикновено имам, когато водя интервю. Но той поне човек има. Срещу мен стоидеше с стиснати обороти и ревнувам, да. Може би сега такъв му е периода, може би сега иска да покаже някаква друга част от себе си, вероятно. Това му е... На него му е важно. Кажи ми, втората част, следващата събота, какво ще ни покажеш? Още една част, в която ще се опитаме малко по-лично да поговорим с него, въпреки че сега, макар да ти изглежда по-ведър, той не е по-малко прикрит. Опитах се да го попитам някои лични неща. Другата седмица ще видим отговорите. След рекламите, уважаеми зрители, Христо Стоичков в едно наистина изключително интервю.